Надявам се, че това не е краят на българската държава. Ще има шеста. И тя ще съвпадне с победата на българския контраелит. Ако партийният живот продължи в разумен стил, може би ще се появят партии, които да мислят и работят за националните интереси. Докато ние не станем субекти на историята си, няма да вървим добре. Войната в Украйна ескалира и ще става все по-яростна. Ако светът беше по-спокоен, можехме бавно да изчакаме смяната на единия с другия елит. Защото всъщност за това става дума. Вижте Бойко Борисов как се държи. Той не смее да поеме отговорност за властта. Това са думи на доцент Валентин Вацев. Думи от едно интервю, което той даде наскоро за агенция ПИК. Сега ще представя част от интервюто и ще допълня някои неща от моя страна. Сега какво ми направи впечатление в точно този абзац, който ви представям. На първо място, това не е края на българската държава, ще има шеста. Сега какво има предвид доцент Валентин Вацев по това? Тук той представя френското разбиране за държавната история. В момента Франция се намира в свой етап на Пета Френска република. Оттам доцента перефразира и нарича българската държава в момента Пета българска държава. Като разбира се, трите български царства са първите три държави, четвъртата е комунистическа България и разбира се, петата е тази, която сега е на лице. Самото разбиране за тази подредба и този прочит на историята лично за мен е доста добър, тъй като много българи съзнателно или не точно така разделят българската държавност. Именно на тези периоди, така или иначе. И това, че доцент Вацев го рамкира по този начин е доста правилно и изчистено. Той коментира именно тази подредба на държавността при Мартин Карбовски в едно интервю. Там може да го намерите и да го изслушате. Сега той казва, че идва края на петата българска държава и идва шестата, като това ще съвпадне с победата на българския контраелит. Сега какъв ще бъде този контраелит? Той намеква много пъти между другото за него. Дали вече се е зародил? Може би. Дали пък е в парламента? Отново можем да гадаем, защото тук поддръжниците на величие и възраждане ще намерят себе си в тези думи. Друг е въпросът дали това е вярно. Тоест времето ще покаже дали това е контраелита. Съдейки по размишленията на Вацев, мога да предполагам, че той не визира тях, но разбира се, това е мое мнение. Защото ако беше така, той щеше да ги назове най-малкото индиректно. Те са му задавали дори въпроси за възраждане и величие, относно това дали са въпросния контраелит, и той не го е потвърждавал, така че по-скоро тук се визира нещо друго. В това изказване се вижда, че той набега на това, че може би ще се появят партии, т.е. такива, които още не са на политическата сцена, т.е. той очаква да се случи нещо. Освен да наблюдаваме и да видим какво ще се случи, навалиха се доста партии, които да лобират така наречения протестен вод, и става все по-трудно за обикновения политически зрител да отсява чистото от нечистото. Постоянно хвърчат едни догадки, кои са хора на ГЕРБ, кои са хора на посолството, кои са хора на американците, на руснаците, постоянно ни престрелки хвърчат. Ще видим. Другото, което той отбелязва, е, че войната в Украйна ще ескалира и ще става по-яростна. За съжаление, това се случва от началото на войната. Войната ескалира, но не с някакви големи, огромни контрастни темпове, но все повече и повече ескалира. Това е вярно, така че няма причина да не му вярваме, тъй като такава е тенденцията. Откакто започна войната, нещата там се задълбочават все повече и повече. И другото, което съм отметнал тук, е, че по отношение на Бойко Борисов, той не смее да поеме отговорност за властта, което лично за мен е тотално разбираемо, при положение, че геополитическата обстановка е изключително сложна. Ако всичко бе спокойно, вие малко по-натам ще видите в самото интервю, и уважаемият доцент го казва, че ако нещата бяха по-спокойни, въобще нямаше да има такова напрежение в парламента, имам предвид геополитически, ако беше спокоен. Каквото и да става в България, те винаги са спокойни. Каквото и напрежение да има, но вече отвън, ако големите имат проблеми, САЩ, Русия, Европейския съюз, нали, който е, няма какво да се лъжим под шапката на щатите, там ако са проблемите, тогава се паникьосват съответно и нашите и не смеят да взимат никакви решения, затова и нямаме правителство вече колко години. Сериозно и стабилно. Така че
освен Борисов, ще видим колко ще смеят останалите да вземат властта и да поемат отговорност за нея. Сега точно сме в периода на съставянето на кабинет. Ще видим дали въобще някой ще смее да се нагърби или дали пък въобще някой ще го остави да се нагърби, защото знаете, че трябва да се търсят партньори в парламента, за да се състави такъв кабинет. Продължавам и с следващия цитат от доцент Валентин Вацев. Българският елит, както самият той се нарича, е наказан с нелегитимност и безмисленост. През следващите 2-3 години ще има подмяна на елита. В противен случай може да има заплаха за българската история. Имало е доста народи, които са изчезнали. Сега люпят семки някъде в ъгъла и наблюдават хода на историята. В историята е имало хети, Римска империя. Изчезнали са. Европейският елит е абсолютно безсмислен. Резултатите от изборите за Европейски парламент говорят за нелегитимността на националните елити. Урсулите си отиват. Въпросът е как ще протече процесът на подмяната им. Тук съм отбелязал две неща. През следващите 2-3 години ще има подмяна на елита. Тоест този контраелит, за който говори доцент Вацев, той го очаква наистина скоро. Което е най-малкото интересно. Как ще се случи обаче? Дали всички ще видят тези съдебни процеси и затвори, за които много хора от народа бленуват да видят политици в затвора, за да, съответно, за да бъде инсталиран този контраелит, или пък просто първите ще избягат на някъде. И отново, освен да чакаме прожекторите да паднат върху въпросният контраелит, няма кой знае какво да направим, защото, пак казвам за обикновените хора, някой може би се разпознава в този контраелит, които слушат, но лично за мен, ако ще говорим за елит, трябва да говорим за много пари. Защото ако ще се управлява държава, крайна сметка, въобще всичко около управлението на държавата, трябва да влязат хора, които вече имат ресурсите. И финансовите, и интелектуалните, защото ако някой влезе само със свой интелектуален ресурс, сами разбирате, че то отново ще търси да се обезпечи по някакъв начин. Ако обратното, няма интелектуален ресурс, само финансов, сами разбирате докъде ще докара държавата. Резултатите от изборите за Европейски парламент говорят за нелегитимността на националните елити. Урсулите си отиват. Това е интересно. Тук връзката, която аз мога да направя и да дам за пример, е, че се визира победата на крайно десните във Франция в изборите за Европейски парламент. По-конкретно партията Национален сбор, председателка на тази партия допреди 2 години беше Марин Люпен, знаете, основната съперничка на Макрон на президентските избори. Сегашният председател на партията се казва Жордан Бардела. Именно партията на Жордан Бардела набира все по-голяма популярност във Франция. Сега знаете, че там ще има и парламентарни избори. Очаква се победа на крайно десните. Ще бъде изключително интересно какво ще се случи. Но по-конкретно за това, което казва Вацев, урсулите си отиват. Крайна сметка, политиката на Европейския съюз докара до там хора като Урсула фон дер Лайн просто да си отидат. Защото Европейския съюз няма нужда от такава политика. Тя е вредна за Европейския съюз. Това, което водеше Брюксел, естествено визирам най-вече. Това, което стана с Украина, и отношението на Европейския съюз към конфликта. Конфликт, в който Европейския съюз можеше да бъде изключително по-балансиран, а не да бъде пионка в ръцете на Съединените щати. Именно заради това урсулите си отиват. Това, което мога да допълня аз от моя страна. В двете най-големи европейски държави, Германия и Франция, започна критика на евроатлантизма. Някои от европейските държави са континентални, други – атлантически. Германия е типичен представител на първия вид. Франция е по средата и показва, че евроатлантизма не е добро явление. А на въпроса защо у нас не се случват кардиналните европейски промени, мога да кажа, политиците ни трябва да си спомнят едно много важно нещо. Ако не си при себе си, си никъде. Насаждат ни да бъдем други, да приемаме чужд начин на живот. Ние сме автентични само при себе си. Това е повече от говорещо само по себе си изказване. Все пак тук също съм отметнал две неща, на които набляга доцент Вацев. Евроатлантизма не е добро явление. Това считам, че е ясно на всеки, който следи от малко по-дълго време канала. Не веднъж или два пъти съм се изказвал по отношение на евроатлантизма.
евроатлантизма, знаете кога и как се заражда, в услуга на кого е. Така че, ако премахнем САЩ от картинката на евроатлантизма, в Европа евроатлантизъм просто няма да има. Този целенасочен процес на създаването, поддържането, развитието на евроатлантизма, излишно е да се казва, че идва от Съединените щати. Цялата тази, може би доктрина е силно казано, но цялата тази концепция работи единствено в услуга на Съединените щати и донесе ли някакви огромни позитиви на Европа този евроатлантизъм. Постави ли така нещата, че да си кажат европейците, благодарение на този евроатлантизъм ние имаме това и това. Какви са големите ползи, които Европа успя да извлече от този евроатлантизъм? Да бъде пазена от Съединените щати? СССР го няма от вече над 30 години. Може би икономически евроатлантизма помогна на Европа. Затова знаете през какви кризи минаха Испания и Италия, които са, между другото, периферни, особено Испания, ако трябва да говорим за евроатлантическа страна, чисто географски би следвало да е най-евроатлантическата страна и би следвало да се ползва с най-големите блага на всичко това, което евроатлантизма предлага. Само че въобще не е така. И другото, което на мен ми направи впечатление, ако не си при себе си, си никъде. Насаждат ни да бъдем други, да приемаме чуш начин на живот, ние сме автентични само при себе си. По-ясно казано, по-перфектно казано, едва ли може да бъде това, което доцента казва тук, когато се опитваме да бъдем западноевропейци, защото точно това се опитва България да бъде от 35 години, да бъде западноевропейска страна при положение, че се намира на Балканите. Копираме всичко от Западна Европа, от Съединените щати. Опитваме се да го приложим тук. В много случаи въобще не се получава, защото тук и разбиранията са други, нравите са други, порядките. Аз това не го казвам в негативен смисъл. Аз не смятам, че сме по-лоши от американци, французи, германци, каквито и да било. Тук трябва нещата да се направят по нашия начин, за да бъде удобен за нас. А не да вършим политиката така, за да се харесаме на Запада, а пък какви ще бъдат резултатите, дали това ще има някакви плюсове за нас, това е второстепенно. Когато България постави своите разбирания и ги прилага по свой начин, едва тогава ние можем да говорим за някакъв градеж. Когато се правим на други, сами разбирате, че няма как да се получи. В описанието и коментарите ще ви оставя линк за статията за тези, които искат да я прочитат цялата. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклузивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.